Здравейте, скъпи зрители! Вие гледате последния епизод на Семейно време с мен, мама Йоко, от втори сезон. Вижте какво сме ви подготвили за днес. Днес предаването ще видите. Въпроси в парка, ревността при децата, мисия Искам бебе, разговор в студиото с Радина Велчева, наука за здраве, живот с таласемия, интервю с хематолога доктор Атанас Банчев. Мама и татко питат, а експертът по Монтесори Кристина Боева отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. При мен в студиото е Радина Велчева, която е позната на голяма част от българската публика. Тя е родом от Добрич. В средата на 90-те години започва професионалния си път като журналист и водещ на предавания в Българско национално радио. През 2007 година, навръх големия християнски празник Благовещение, Радина основава фондация Искам бебе в подкрепа на двойки с репродуктивни проблеми. Днес, 16 години по-късно, с помощта на Искам бебе, са се родили над 3500 бебета. Радина е майка на 11-годишната Йоана и 7-годишния Симо. Здравейте, Радина! Много се радвам да ви посрещна в моя последен финален епизод с това послание да не чакаме така желаните бебенца. Здравейте, мамо Йоко! Искам да ви поздравя, защото аз съм ви голям последовател, да ви поздравя за това, което направихте, защото наистина това е едно от най-смислените предавания, които аз гледам всеки път с интерес. Ще ме разплачете. Наистина е така. Защото когато човек е искрен в това, което прави, а вие го правите с цялото си сърце и душа, аз го виждам, така е. Че така се случва. Вие самата сте майка и така. Знаете какво е чувството, когато да правиш нещо с цялото си сърце. Поздравления! Продължавайте! Много благодаря. Много благодаря. Аз си възприех предаването като кауза, същото като Искам бебе. Знаете ли същото от това, така си мислих сега като представяхте какво се е случило 16 години назад. Аз самата, понеже на късна възраст се случи така, че станах майка, осинових две дечица, прекрасни, но всъщност Искам бебе е моето първо дете. Точно така. 2007 година, като подготовката беше доста преди това. Реално аз бях на 24 години, когато се омъжих, срещнах любовта на живота си. Може би съм доста странна птица, така като говоря в днешно време, с 30 годишен брак зад гърба си. Сериозно така звучи, казано с цифри. И на 24 години почнахме нашите опити за бебе, не се получаваше. Бях на 33 вече тая хубава възраст, когато вдъхновението ме така обля изцяло. И Случи се. Първото бебе се роди. Страхотно. 2007 година и днес Искам бебе. Това е моя дете, но е кауза на хиляди хора, които припознават жадуваната рожба като своя кауза и предават нататък. Това, което преди малко буквално си казахме, е, че Искам бебе няма как да не расте. То трябва да расте и да расте с всяко бебе, с всяко семейство. Да става все по-голяма кауза и все повече семейства да са наясно, че не трябва да чакат до 40 години, за да си поискат бебето. Така трябва е да се сетят по-рано, ето 24 години. Кой би помислил въобще, че на 24 години една жена, едно семейство, нали, защото не е само жената, да, ще имат проблеми. Да, но е така. Към днешна дата това наистина е така. И нашето послание на момичетата, които вече сме майки, които създадохме това движение, мога да го кажа, то не е просто мое, твое или на някой друг. Нашето послание последните 2-3 години наистина към младите хора, защото имам чувството, даже така шегувам се, изнасям беседи, не го наричам лекции пред млади хора. Шегувам се, че може да ми възприемат като тяхна майка или така, че много приказвам, повече наставнически, но им давам пример с нашите животи.
Mm-hmm. Защото ние започнахме нашата битка за дете на 24-5 години. Yeah. И битката за дете при огромна част от нас продължава 10 и повече години. Да, случва се. Лекарите са много добри в България, правят всичко възможно, за да ни помогнат в този път. И това успокоява младите, но, това, но което това, си говорихме. Точно така, но в крайна сметка, ако си на 25 и разбереш, че имаш проблем, ти ще го решиш много по-бързо. Но ако на 40, 42-3 години за първи път решиш и в главата ти влезе идеята за дете, тогава вече решаването на проблема е много трудно, защото нашия биологичен часовник, той си е сверен в учебниците по биология в 5, 6, 7 клас. Да. Нали? Ние тогава ги учим тези неща. Mm-hmm. Въпросът е, че някак си през главите ни това минава, остава си в годините и хоп, с тези беседи започнахме да им напомняме, че биологичният часовник на жената е един и същ при твоята майка, при твоята баба. И ти като си на 24, вече си в супер възрастта за раждане на дете, mm-hmm. отлагането след 30 години вече е доста, доста трудно да се случи детето. Да, и нека тук кажем, че да, медицината е напреднала, да, лекарите успяват, постигат, но не с личен материал, т.е. не с лични яйцеклетки. Да, със собствен изисква личен материал. Точно така, изисква много, много процедури. Подготовка, хормонално лечение. Това сега забелязвам при младите хора, които са до 30 години. Това не е, не трупам вина на никой, нито на родители, разбира, нито на самите хора. Просто живеем в един урбанизиран свят, който е с много сериозни, точни рамки. Mm-hmm. Този урбанизиран свят, ти живееш там и той те кара да ядеш това, да си стресиран, нали, от това. Да. Което просто ти, ако не живееш така, реално аз и другите, ще бъдеш изхвърлен от това общество. Съответно, този урбанизиран свят те кара да 2-3-4 образования, след това кариера, но това те затваря в едно его, да, което ако ти така живееш до 30 години, как после ще искаш да имаш партньор, да искаш да имаш деца, при положение, че самия свят стана, младите какво правят, TikTok, това, всичко е сингъл. Да. Сам да се оправиш, сам да ходиш, да, сам да си оправиш живота. Да, обаче никой не забеляза, че този свръхконтрол, който ни налага урбанизирания свят, излиза извън контрол. И ние на 40 и 45 години вече не можем да направим нищо и да се върнем назад. Жените, каква е нашата роля, както и на мъжете, разбира се, но аз съм го изживяла. Значи, ти, твоята първична сигнална система, пак по биология се учи, mm-hmm. какво ти казва? Штраква и казва: първото нещо, репродукцията, да се размножиш. Да. Така, което, нали, това ти е майчински инстинкт. Ти не можеш да стоиш сама. Да. Светът ти казва: живей сам, ходи си сам по Малдивите, така. Сам, обаче да, се оправиш сам. Така. Обаче, ти, това нещо, първичната ти сигнална система, ти казваш: о, не. Аз ще се оправям по друг начин. Започваш да живееш друг живот, много си напреднал. Имаш кариера, имаш така. И на 45 години се прибираш сам вкъщи. Всяка вечер се прибираш сама вкъщи. Това нещо излезе извън контрол и природата ни казва: тик-тик-тик-тик-так-тик-так. Върни се обратно. Там всъщност поговори с майка си, поговори с баба си, иди на село. Върни се в корените и тогава нещата се случват много лесно. Какво можем да кажем към младите момичета, които ни слушат сега? Какво да направят? Какви изследвания да отидат, да си направят, да видят въобще какво е положението, защото медицината напредва, но тя също така сигнализира, че ние все по-рано губим яйчниковия си резерв. Точно и така. Все по-рано... Много благодаря за тези въпроси, защото те означават за мене, че много сме постигнали и ние като говорене, защото са много правилно зададени. И аз мога да отговоря точно, сега да обяснявам. За това сме. Благодаря. За това сме тук. Така, пак в началото, края на миналата година, началото на тази година, малко административни неща, ще кажа, които са обаче много важни. Изпратихме едно писмо до касата, до министерствата, до Диана Ковачева, омбудсмана, и срещнахме навсякъде подкрепа. В това писмо казваме, че искаме от следващата година в пакета за
на здравния ни пакет като граждани към личния лекар, да може да се поеме изследване на така наречения антимюлеров хормон при жените и при мъжете спермограма. Това не е толкова, че ще бъде много скъпо. Ние знаем, че това е много скъпо, че едва ли ще може веднага да се случи. Въпросът е да се заговори, и то наистина започна да се говори в обществото и през личните лекари особено много за това изследване. Едно момиче, което е вече на 20 години и е в абсолютната възраст, най-добрата възраст за раждане на дете, между 20 и 25-6 години, трябва да си направи този хормон, за който изследва веднъж годишно, струва 50 лева, както една спермограма при мъжете, струва 60 лева. Това не е големия време, за какво разход, не сме ги дали тези така, пари, да. Но това са нещата, които за годината ще ти дадат твоето успокоение, че ти си добре. Но ако видим и съответно трябва да се посъветваш или с акушер, гинеколог или специалист по репродуктивна медицина, защото там прочитането на резултата ще стане много по-лесно, много по-бързо и така. Ако видим, че има спад на яйчниковия резерв, а това се случва вече много по-често при младите жени, това е лампичката, която ще ти сигнализира. Ако имаш партньор, бързо раждай дете, защото след 3-4-5 години това няма да е възможност твоята клетка. Ако, примерно, имаш други планове, но пак казвам, ако си на 20 и няколко, не на 40 години, е това, което сега ще кажа, можеш да си замразиш яйцеклетки. Примерно за следващите 2-3 години. При нас в момента идват дами, които са на 43 години и казват, искам да замразя яйцеклетки и колко години могат да стоят. Така, оставам добре. Без коментар. И аз замълчах. Да. И аз замълчах, защото какво да каже тук човек?